По отношение на мястото... По отношение на мястото... За съжаление, все още няма изградена фестивална култура в България. Тя тепърва ще се създава и една важна част от тази култура е мястото на събитията за такива мащабни концерти. Колкото и да е привлекателно на пръв поглед мястото стадион Васил Левски, колкото да имаме пълното съдействие, както и от общината, така и от самия стадион Васил Левски, винаги сме били на мнение, че особено фестивал, когато се случва, трябва да бъде някъде извън града. Още взето няма място, няма държава в света, която да провежда фестивалите си в центъра на града. Това струпване на много хора създава много проблеми, ако щете, на тези, които не желаят да посетят концерта. В крайна сметка в София живеят сигурно 2,5 милиона. И дори с AC/DC да сме имали 60-70 хиляди души на стадиона, има остатък от 2 милиона и 400 хиляди, които пък не ги интересува. И въобще, че тези групи са се раждали. Така че, освен това, затрудненията с преместването на градския транспорт, спирането му, мерки за безопасност и така нататък, създават куп главоболия и неприятности, които ще се радвам този път, че ще можем да ги избегнем. Няма много подходящи места в София или около София, на които може да се проведе такова събитие, но се радвам от друга страна, че хиподрома в Банкя е едно прекрасно място за провеждане на този род събития. Ние, Мануела ще потвърди, че отдавна разговаряме с нея за възможностите там да се провеждат концерти. Имаме пълното съдействие от тяхна страна, мястото ще бъде преобразено напълно, т.е. то мястото си е чудесно, но така че ще бъдат създадени всякакви удобства, за да може просто фестивала да се превърне в един купон за всички фенове. Ще има много забавления, кетеринг, всичко необходимо и което е нормално за един фестивал, както се случва по света. Тоест ние няма да открием топлата вода тук в България, просто ще я пуснем, но този път ще я пуснем на хиподрома в Банкя. Ще има удобства и по отношение на транспорта. В преговори сме с Министерство на транспорта и БДЖ. Може би знаете, че от Централна гара тръгва влака за Банкя, който се оказа, че има избирка точно на хиподрума, по средата на хиподрума. Тя към момента не работи, но специално за събитието ще бъде пусната, за да може който иска да дойде с влака. Има също така градски транспорт, който пътува до там, който линия номер 42, ако не се лъжа. На градския транспорт пътува към Банкя, тръгва от предписаната спирка на метрото. Също така ще организираме и безплатни за феновете шатали, т.е. рейсове, които също да извозват хората към мястото и след това, разбира се, обратно към метрото. Ще се постараем да направим всички удобства или по-точно така, както се прави навсякъде по света. Сигурно виждате зад мен, на мястото ще има дори изградени трибуни, мобилни трибуни. Ще се постараем да го превърнем в нещо така подобие на стадион, защото предполагам, че все пак ще има желаящи да седат, а не да са правостоящи. Още повече, че, както и Девид вече намекна, това ще е първия концерт, след това ще има и други концерти на същото място. И бихме желали след първия концерт всички да останат доволни, а не да са разочаровани, за да могат за бъдеще да знаят къде отиват. Но мога да ви уверя, че що се отнася поне до нашата компания, за в бъдеще фестивалите ще се случват, дай Боже, на това място. Мисля, че ще е за добро и за всички фенове, както и за нас, разбира се. Сигурно видяхте от 3D презентацията, че ще има голям паркинг. Ще бъде за 3000 автомобила. Специално също ще се изгради за събитието. Да, ще има паркинг. Сега ние не може да събереме, който няма паркинги въобще в София.
Така че и на стадиона да беше събитието, пак няма човек много къде да паркира, но в случая ще има предвидени са 3000 паркоместа да бъдат изградени. Също така, в крайна сметка, надявам се, че не всички ще отидат с кола, защото пък там ще се лее бира, ще се яде, ще се пие, така че предполагам, че някой ще си дадат и с градския транспорт, в крайна сметка. А ще има и къмпинг, където който искаш може да остане? Ще има къмпинг, място за къмпинг, да, макар че един ден, все пак очакваме доста хора от чужбина, от Румъния, от Гърция, от Македония. И макар да има хотели, дори в Банкя, и пък и в София, разбира се, ще има място за изграждане на къмпинг с каравани, с кой както иска да идва, където ще има осигурена, разбира се, вода, електричество, всички нормални условия, човек да си изкара купона фантастично. И сега искам само да дам думата на Мануела, защото тя е менеджер на мястото, за да сподели тя с вас няколко думи. Добър ден и от мене. С Петър се познаваме от няколко години и наистина отдавна планираме, но очевидно сега настъпи момента да осъществим това, за което мечтаем. Общо взето мечтаем си за този момент от тогава, когато прочетохме, че на хиподрума в Белград се е състоял концерт на Rolling Stones. Тогава мене ме вълнуваше, че за да се проведе концерта без да безпокоят животните, се приспали всички коне през нощта. Осъществило се е събитието и на другия ден нещата са продължили. Дай Боже, пожелавам на Петър да направи концерт на Rolling Stones при нас. Отворена съм за всички въпроси за хиподрума. Той ви обясни как се стига до там с градския транспорт, но определено не е достатъчно. Това, което мога да кажа, че наистина може да разчита на нас за пълна подкрепа. Аз работя изключително активно и пълноценно с общината в Банкя и специално кмета на район Банкя е един много деен човек и аз разговарях с него, съм убедена, че той ще ни подкрепи също във всяко отношение. Това е едно прекрасно начинание и би имало само положителен ефект и върху район Банкя, и върху нашия обект и въобще би било едно разнообразно начинание, което аз съм сигурна, че Петър ще организира от световна класа. Благодаря. Задавайте въпроси, ако имате нещо по-специфични въпроси. Не дайте чакате ние да кажем всичко. Може би и за билетите да кажем, защото остават все малко време те да влязат в продажба. Да, билетите влизат в продажба от сега от 12 часа. Ние отдавна вече работим с най-голямата компания, тикет компания, даже в света, която се казва CTS Eventim, знаете всички. И по-специално с Eventim България. Имаме в тяхно лице страхотна подкрепа винаги. Те изградиха огромна мрежа в България, билети се продават буквално на всяка улица. Има тяхни магазини. Цените на билетите са между 90 и 150 лева. Тоест най-скъпите са седящите и тези, които са за фемпита. Вие ще ги видите цените, разбира се, в прес-релиза, който всички имате. Вчера успях да видя, има една страхотна рубрика в сайта на Катехизис, която се казва Фестивали. И там има публикувани както къде се случват фестивалите на Сони Свира по света, така и отдолу